скоро тази идентичност ще се загуби. Аз ще излеза да викам, ако съм левскар или чорбар или от Марек или от който искаш български отбор, ще излезе да викам, айде нашите. Кои нашите? Мбо от Ангола, Нгоро от Мозамбик, айде нашите. Той не знае една дума на български. Какво може мен да ми бръкне в сърцето и да възбуди моя трепет, патриотичен или местен? Такъв местен патриотизъм, нищо. Това е най-голямата опасност. Така че с наемници война не се печели, нито се подига националното самочувствие чрез спорт. Съжалявам много за това нещо. И второ, професионализма, който трябва да бъде много по-откровен, както и допинга. И вместо да се борим срещу допинга, аз съм го казал, трябва да развием сериозна фармация, ние да сме една крачка пред Запада, да те да ги ловят с нашия допинг от миналата година, а не ние да им събираме отбит пазар с давност, с хапчетата, които са изтеглени от пазара. Но основното, че се губи трепета на това айде българи юнаци. Представи ли си на 10 негърчета, или какво беше на Агата Кристи? 10 малки негърчета да ни викам българи юнаци. Върви ли това нещо? Не върви да се смее, като говоря сериозни работи. Не върви. Те са смешни, защото всъщност са това е, затова ти казвам, аз понеже от време на време хода така да разговарям с студентите в Националната спортна академия и това им казах. Няма го това, за което аз съм губил матч. Аз водна топка съм играл и съм плакал половин час, след като сме загубили матч. Сега футболистите нашите загуби матч, не се окъпи в съблекалната, мета се на аудито и прасо дискотеката, защото го чака тая. Как се казва? Алисия, примерно, да. Или Бони. Бони ми е приятелка. Тя ми е приятелка, да. Загуби се това. Загуби се този трепет.